Здравейте! Сега ще разкажем как се борави с задачите или резолюциите в системата, съответно как можем да отразим изпълнение на задача насочена към нас и как можем да насочим документа към друг наш колега, ако е необходимо такова действие да бъде извършено. В друго видео вече сме говорили какви бутони има в главния екран, съответно знаем как да си видим чакащите задачи, но кратко да повториме. Имаме етап, който се казва чакащи, казваме пресняване и ни зарежда само документите, които са конкретно насочени към нас и ние все още не сме отразили изпълнение по тях. Съответно, аз ще си избера един документ, в който искам да му разгледам информацията и съответно да отбележа някакво изпълнение. Примерно ето тук ще видам, че имам един документ, който се казва видеодемонстрация на Actor PDF. Ще го отворя. Виждам документа, виждам негова информация за какво става дума. Отивам на резолюции. Виждам каква задача има насочена към мен. Сега, в случая на този документ имам задача, която е от мен към мен. Най-вероятно е била тестова задача, която сме имали насочени. Затова, тя е от мен към мен. Ще отворя друг документ, в който имам задача насочена от някой друг колега. Разбира се, този документ няма никакъв проблем да го затворя, да кажа изход. Той ще си продължава да седи в списъка, тъй като аз не съм отразил никакво изпълнение все още по него. Ако искам да ми се премахна от списъка с чакащи задачи, ако аз знам, че нямам нищо, което да правя по него, винаги мога да кажа така. Отварям документа, идвам на резолюции, ето е моята задача. В отчетна бележка трябва да напиша какво съм направил. В случая това е чисто тестови документ, затова аз ще го напиша така. Запознах се. Долу имаме състоянието на нашата задача. Състоянията са няколко, чакаща, отказана, изпълнена, спряна. На този документ моята задача е само да се запозная и ще ви кажа лайфхак. Не е нужно всеки път да казвате изпълнена и запис. Може да седи на чакаща, ако сте попълнили отчетна бележка, когато кажете запис, автоматично системата ще го промени на изпълнена. Излизам от този документ, все още го виждам в списъка, в момента в който кажа опресняване, ето този документ вече не ми седи като чакащ за изпълнение. Сега, нека да отворим някой документ, който изглежда така малко по-смислено да кажем, задачите в него са малко по-добре оформени и това ще ми бъде най-горният документ, който виждаме. Това е най-новият документ, последно регистрирания. Штракам два пъти, отваря се. Виждам кратка информация за него, имам прикачени файлове, мога да кажа преглед, да се запозная за какво става дума, да дойда в резолюции. Виждате, системата винаги ни позиционира на задачата, която е насочена към нас. Дори по-нагоре преди нас да имаше неизпълнени задачи на някой друг колега, винаги ще да ни позиционира на задачата с профила, с който сме влезли в момента в системата. Съответно, какво виждам в този документ? Имам задача насочена към мен от главен експерт контрол строителството с следния текст. Заявена задача от главен експерт на 22.10 към мен с задачата на вниманието на Actor Sport. Сега, сами разбираме, че ако задачи, които се насочат към мене, са само с вниманието на, може и аз да знам какво да направя, може и аз да не знам какво да направя. Затова за всеки, който ще насочва документи към своите колеги, препоръчваме да се напише кратко с едно изречение, не е нищо сложно, какво очакваме от колегата, към който е насочена задачата. Сега, нека да приемем, че задачата в случая на Actor Support е само и единствено той да направи пренасочване. Какво имам предвид? Той само единствено да направи пренасочване. Ако приемем, че Actor Support ние примерно да кажем началник отдел, какво прави най-често началник отдел с документи, които получава? Или те са нови документи, които са пристигнали в системата и той трябва да прецени кой експерт ще работи по този документ и да го насочи и да го възложи. Или пък може да има задача за
да се запознае, ако е някаква заповед, да извърши някакво действие, да съгласува документа и така нататък. В моя случай аз ще приема, че в ролята си на, примерно да кажем, ръководител, единственото нещо, което трябва да направя е да възложа задача на някой мой колега. Как мога да го направя? Както по-рано бяхме споменали в друго видео, имам два варианта. Вариант 1 е да дойда горе от таба генериране на резолюции. Вариант 2 е от долния етап, който се казва генериране на резолюции, пренасочване към конкретен служител. Пак да кажа, горния етап аз го използвам най-често, когато трябва да възложа една и съща задача на няколко човека или искаме едновременно да възложа документа на няколко колеги или да го насоча, докато с долния етап се случват с една стъпка по-малко, когато трябва да го насоча към конкретен служител. Ще проиграем и двете ситуации, и само към един служител насочване, и към множество. Така че нека първо да започнем с насочване към един конкретен колега. Идвам където пише генериране на резолюции. Имам две възможности. Едната възможност е да напиша част от имената на колегата, който имам. Примерно да кажем, ако напиша контрол, виждате, че системата ми търси колегите с това име. Сега, главен експерт, контрол по строителството и шеф на отдел, в моя случай, на моята база данни, на моята демонстрационна версия, не са длъжностите. Това са имената на хората. Затова ми ги намира с това име. При вас, нали, примерно тук ще си пише Николай Стоянов. Ще имате информация другаде дали човека е главен експерт, дали е експерт и така нататък. Това е един вариант. Втория вариант, който за някои служители е по-удобен, е да кажа тук на ето това като стълбичка, което е, да им излезе дървовидно структурата на организацията, да се намерят отдела, към който желаят да насочат документа, да изберат тяхния колега и да кажат окей. Независимо дали мина от тези стъпки или си избера името на човека, кажа ръчичката с документчето, т.е. аз ще подавам документа на моя колега, винаги се отваря една и съща форма. И формата е за създаване на задача към колегата, който аз съм избрал. Какво виждам в създаването на задачата? Имаме от името на кой се поставя тази задача. Най-често всеки служител тук от името на има възможност да избере само своето име. Ако примерно да кажем аз бях технически сътрудник на кмет, заместник кмет или на друг в моята организация, аз тук можех да променя, че задачата е от името на, примерно да кажем ако бях технически сътрудник на кмета, че задачата се поставя от кмета, а не от мене като технически сътрудник. Съответно, имаме да кажем какъв е срока за изпълнение конкретно на нашата задача. По-рано споменахме, или по-скоро в друго видео споменахме, че документите имат срок. Как мога да видя срока на документа? Ето го горе. Срока за изпълнение на текущия документ е до 29.10. Тоест имам 6 дена за обработка на целия документ. И затова системата по подразбиране ми дава срок за обработка един ден преди крайния, когато възлагам задачи на мои колеги, но ако желая, мога да възложа и малко по-кратък срок. Пример, кога възлагаме по-кратки срокове. Нека да приемем, че на мен ми е възложена задача аз да изготвя документ, но за да изготвя отговора и документа ми е необходима справка от някой мой колега. Тогава аз на моя колега, от който ми е необходима справката, няма да възложа срок до края на обработка на документа, тъй като той може да ми направи справката и в последния ден. Аз тогава няма да имам време да изготвя моя документ и да направя съгласуване за него. Тогава, бих сменил срока, примерно да кажем, ето така, в рамките на 3 дена да ми се изготви справката, за да може аз да имам време за работа, за действие. Разбира се, тези срокове са изцяло въпрос на вътрешна организация, на вътрешни правила. Просто ще се види в системата какъв срок е възложен.
не е окей, нали, да възлагаме срокове по един ден винаги на някого. Трябва тези срокове да са актуални. Има редица от справки, чрез които можем да видим какви срокове са възлагани, за да се знае, нали, все пак как се работи с нея, с самата система. Отдолу виждаме резолюцията, която имаме възложена. Под резолюцията, която имаме възложена, имаме предвид текста, за който е сложен на нашия колега. Виждате, че по подразбиране е текста на вниманието на името на моя колега. Сега, ако примерно аз искам да счетоводство да ми направи някаква справка, за да мога аз да си продължава работата по моя документ, нали, ако бях експерт, ясно, че нямаше да го оставя този текст да бъде просто на вниманието на, ще да го коригирам. Обаче ние казахме, че играем ролята на ръководител на отдел и искаме да насочим документ към експерт, който да извърши някакво действие. Съответно, аз ще кажа така. Срок за обработка на документа, стандартните 6 дена, които ни даде по подразбиране системата. И в резолюция няма да го оставя на вниманието, а бих искал да пиша текста, моля да се изготви отговор, да кажем на писмото, или може да бъде само моля да се изготви отговор. Най-често, когато възлагаме задачи или правим пренасочване в документа, всеки използва 3, 4, 5 фрази, които по-така често се използват, за да не ги пишеме всеки път. Имаме функционалност, която се казва любими фрази. Всеки може да си попълни такива негови персонални любими фрази с най-често използваните текстове от него. Сега в моя списък ще видите, че аз имам така един списък от вече създадени любими фрази, които съм посочил. Сега ще се добавя още една, за да видим чисто как се добавят. В дясната част, ето тук, имаме бутончета. С плюсчето е за добавяне на нова фраза, с минусчето е за премахване на избрана фраза, а с средното бутонче ни позволява да си разместиме реда на любимите фрази, които имаме. Сега ще се добавя една нова. Ще кажа плюсчето и ще кажа, нали, като нова фраза, моля да се изготви отговор. Това ще е новата фраза, която аз по-често ще използвам, когато възлагам задачи. Ще си кажа ОК и ето виждате в списъка се добави и моята фраза. И тъй като смятам, че моля да си изготви отговор ще е нещо, което по-често ще използвам, дори искам да я променя да бъде малко в началото. Идвам на второто бутонче, което казахме, редакция на любими фрази, излизам из списъка на моите любими фрази, избирам си моля да си изготви отговор и със стрелката го местя най-отгоре. Казвам ОК и в нашия списък моля да се изготви отговор, се промени най-отгоре. Сега виждате, че имате едно сърчице пред имената, тъй като задачи, когато възлагаме на колегите, винаги е с най-добри чувства, които ги караме да работят и да вършат нещо. Сега, аз ще си избера примерно задачата за становище. Виждате как автоматично ми се избира текста, ми се променя и ще го върна обратно на моля да се изготви отговор. Разбира се, системата ми позволява, дори да съм избрал любима фраза, аз да мога да си допиша текст, да коригирам в текста, няма никакъв проблем. Мога да си изготвя отговор на писмото. Казваме ОК, при което какво виждаме? Първото нещо, което виждаме, появила се шеста задача, в нашия случай е шеста, която е от Axter Support към този потребител демо счетоводство с задачата моля да се изготви отговор, заявена на еди коя дата, крайен срок е еди кога и тя все още не е попълнена. Друго важно нещо, което видяхме. Ако нашата задача е само и единствено ние да насочим документа към друг колега, нали, за негово изпълнение и ние нямаме какво друго да правим към момента по документа, автоматично в нашата отчетна бележка на нашата задача се попълни документа е насочен към еди с кой потребител. Най-често, ако ние направим едно насочване към някой колега и нямаме какво друго да правим в случая на началник отдел, наистина нашата задача ние само сме насочили към дадения колега
и можем директно долу в състоянието да кажем запис и да се изпълни нашата задача. Казваме запис. Ето, нашата задача стана изпълнена и тъй като е станала изпълнена, на главния екран няма вече да се вижда този документ в чакащи. Как можем да следим за изпълнението на задачата, ще покажем малко по-късно в това видео, как можем да следим тези срокове. Колегата, когато трябва да ни върне обратно документа, дали ще бъде за съгласуване или за някакво друго действие или иска от нас допълнително уточнение, той може да ни върне друга задача, друго насочване, точно както нещата се случват и на хартия. Аз давам документа на мой колега, сега че правя насочване в системата, този документ седи на хартия при него. В момента, в който той иска да ми го върне поради една или друга причина, той ще вземе хартията и ще ми я донесе обратно при мен. Това е ролята на насочванията, да знаем кой в момента работи по документа. Така. В момента този документ се намира при колегата Демо в счетоводство. На мене ми е активна функционалността да попълвам задачи просто, неговите задачи просто, защото аз имам такива права, иначе стандартно в системата можем да отбелязваме изпълнение само и единствено на задачите, които са насочени към нас. Показахме, ако правиме пренасочване от долната част на екрана, колко бързо и лесно се случи, ще направим същата операция и от другия етап генериране на резолюции, за който говорихме. Генериране на резолюции аз най-често го използвам, ако бих желал да насоча към цял отдел документа или към цялата организация. Примерно на ето ни го отдела УТКС. И нека да кажем, че аз искам да насоча към целият този отдел документа, чисто за да се запознаят, че съществува такъв документ и да го имат в предвид. Ще избера тук целият отдел УТКС, ще щракна два пъти върху него. Отваряме се пак отново същата форма за създаване на резолюция, която по-рано видяхме. И тук мога да напиша следното нещо. Виждам, че като текстове нямам нещо, което да бъде от често използваните. Мога да се запознаете, затова ще го напиша ръчно, мога да се запознаете. В системата има едно специално символче, когато се възлага задачи, което е процент и S на английски. Какво ще се замени с символчето процент S? Ще се попълни автоматично името на човек. Тоест, ако го оставя така и кажа OK, показва ни списък на задачите, които системата евентуално ще генерира. Това е разликата от таба генериране на резолюции и от другия, където в момента, в който казахме OK, вече имахме насочени задачи. Тук от генерирането идеята е ние да направим някаква подготовка с задачи и накрая да можем да кажем долу в дясно, когато искаме да се насочи към всички тези мои колеги и ние правим подготовка за изпълнението. Какво можем да видим в задачата? Ето ги задачите, които са текстчетата към нашите колеги. Моля да се запознаете и процент S се е заменило с името на човека. Сега, преди да кажа генериране и да ги насоча, мога да направя друго действие. Да дойда в отдела, примерно да кажем Грао, да избера този служител Грао и на него да му напиша като задача за становище. И дори и срока, който ще му заложи, ще бъде по-кратък, ще кажа OK. Виждате как в списъка имаме 3 задачи към едиси кои колеги с едиси къв текст, една към едиси кой с друг текст. След което вече мога аз да кажа в даден момент дали ще го насочвам или дори мога да направя следното действие. Примерно да кажем, искам шефа на отдел контрол строителството да не се насочва задача към него. Двойно кликване. Ще го премахна от списъка, за да не се насочи задача към този наш колега. И в долу дясно мога да кажа изчисти или генериране. Нека да ги покажем къде се намират. Ето изчисти и генериране. Изчисти ще премахне списъка, т.е. преценил съм, че няма да правя такова насочване, не желая да се случи. Генериране ще ни ги създаде като задачи.
Дори системата ни подсказва, ако не съм казал генериране и се опитам да смена на друг екран, виждате как не светва с червено, да ни подскаже, че още не съм завършил даденото действие. Ще кажа генериране, идвам на резолюции. Това, което ще видя е, че имам още няколко задачи към моите колеги и всеки в моя случай, нали, сам си отбелязва неговото изпълнение на документа. Така. Да кажем някои думи, когато отбелязваме изпълнение от наша страна, нали, на документа. Ние го видяхме как автоматично, като имахме пълнен текста, нали, за насочването, все пак беше пълнено нещо, но нека да приемем така. Приемаме, че аз съм демо счетоводител. Добре, нека даже да не е в последователност, само за да го видим, ще приемем, че аз съм главният архитект. Аз съм главният архитект, влязъл съм в системата, видял съм този документ, видял съм моята задача, че е само да се запозная, нали? Идвам в отчетната бележка и пълен текст. Запознах се с съдържанието на документа. Пример казваме, нали? Разбира се, и тук, когато ползваме изпълнение на задачи, има също възможност за любим фрази, тъй като когато отбелязваме някакво изпълнение, пак най-често използваме няколко най-често използвани фрази. Просто тук са на десния бутон на мишката. Ето имате любими фрази. Имам някакъв списък от така често използвани от мене фрази. Мога да кажа добавяне, да си добавя нова. И ако желая, мога да кажа така. Запозната съм, пренасочвам, прямо да кажем така, ще кажа изпълнено. Ще му пита дали да сменя текущия текст, ще кажа да, и ето текст е изпълнен. Сега, на мен другия текст малко повече ми хареса, така ще напиша. Документ. И след това мога да кажа някакво състояние на задачата. В случая ще кажа запис, за да стане изпълнена. Да кажем няколко думички за състоянието на задачите и какво можем да правим за тях. Примерно имаме 4 състояния. Така, едно от тях е чакаща, т.е. задачата все още чака ние да изпълним нещо по нея. Изпълнена, свършили сме си работа. Има възможност за отказване. Сега отказване се използва много рядко в организациите. Аз почти не съм видял да се използва от това като функционалност. Най-често отказана, ако трябва нещо да се откаже по задачата, по-скоро ще отида да говоря с човек, който ме е насочил документа. Примерно, ако е грешно насочването, ще му го кажа. Той има възможност, ако все още не съм се отразил изпълнението на моята задача, да анулира задачата и да я насочи към правилния служител. Малко ще покажем и това действие. Отказана, ако искаме конкретно в системата да се види от някой друг, че аз съм отказал изпълнението на задачата. Другата опция, която е спряна, тя може да ви се наложи по-така да използвате. Примерно да кажем, аз имам срок за обработка на моята задача 6 дена, обаче за да си изпълня задачата в тези 6 дена не зависи от мен. Примерно да кажем, зависи от някакви външни фактори. Примерно ми трябва експерт от друга организация да даде някакво мнение, да направи някаква проверка. Тогава аз мога да спра моята задача, да напиша причината, поради която я спирам, за да може който отвори този документ да види защо аз все пак съм спрял. Да кажа, окей, виждате как стана с едно часовниче. Ето тук. Съответно пише, че е временно спряна. Моя срок за обработка не тече. В момента, в който примерно аз мога дори да дойда на 25-то число, да кажа продължаване, при което моята задача ще почне да тече със срок от 25-то число нататък като дни за обработка, но ще се вижда и, че тя е била спирана и поради някаква причина. Спирането на задачата също в много специфични случаи се използва. Не трябва, разбира се, да се използва да си спираме само да не тече срок и да ни свети в червено после програмата да ни каже, че са пресрочени, тъй като това може да се види, когато се направи една справка и анализ. И така или иначе всички, които имат достъп, ще могат да видят, че вие все пак сте спирали изпълнението на документа.
Ако сме направили грешно насочване, ето аз сега съм насочил 9-та задача към потребителя ГРАО, но съм се усетил преди той да си изпълни задачата, че грешно съм го насочил. В дясната част на екрана имаме бутон, който се казва анулиране. Анулирането може да го направи само и единствено служителя, който е направил насочването на задачата. Мога да кажа анулиране. Питаме за причина. Подразбиране ви дава грешно насочена. Вие може да я коригирате. Ще кажа OK. Какво виждам? Насочването се промени. Вече не е към служителя ГРАО, а се връща обратно към човека, който е пуснал съответно задачата към Master Support. По този начин вече служителя ГРАО няма достъп до този документ, ако няма специализирани права. И в учетната бележка ми се попълва текста, че аз съм анулирал задачата, на коя дата съм я анулирал и че е била грешно съответно насочена. Все пак да се знае защо е извършено това действие. Няма как на една задача директно да сме към кой ще отиде, за да може да има хубава история какво се е случило с документа и как се е случило неговото изпълнение. Това е по насочването на документа, по изпълнението на нашите задачи, което имаме на главния екран. Ако се върнем и кажем опресняване, документа вече не се намира на него. Сега, чисто за да завършим това видео, ще направя същите стъпки, но вече систематизирано, за да може да ги имаме като стъпка 1, 2, 3. Отварям си документа, който желая. Примерно, нека да кажем, че искам да отворя ето този документ, който е отговора на жалби. Отварям го. Идвам на резолюции. Насочвам документа към моя колега за счетоводство. Казвам OK. Възлагам му задача за изпълнение. Казвам OK. Сигурен съм за срока. На моята задача желая текста да бъде, че съм го насочил. Казвам запис, за да се изпълни. И вече документът седи при моя колега демо счетоводство. Излизам от този документ, казвам опреснявам. Влизам в друг документ. Влизам в ето този документ, идвам в резолюции. Нека да приемем, че в този документ искам да отбележа само, че съм направил някакво изпълнение на моята задача. Примерно да кажем, искам да отразя действие. Извършена е проверка. Казвам си запис, OK, моята задача е станала изпълнена. Ако преценя, мога да го насоча документа към друг колега. Ако желая, мога и да не го насоча. Смятам, че това е единственото, което е необходимо. Излизам, казвам опресняване. Въпрос на документ и необходими действия по него. Ако искам да видя все пак тези документи, по които съм извършил все пак някакво изпълнение на задачите в по-късен етап, винаги мога да на менюто персонално и да кажа опресняване и ще видя тези документи, по които някога съм работил. Благодаря ви за вниманието и ви желая лек и спокоен ден.